Спасяваш ме, освобождаваш ме, заради името си. Пробуждаш ме, докосваш ме, избираш ме, отново, отново. Ти издигаш ме, спасяваш ме, освобождаваш ме, заради името си. Пробуждаш ме, докосваш ме, избираш ме. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз отдалечавам се, и ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си за вечни векове. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз отдалечавам се, и ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз от теб отказвам се, но ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си за вечни векове. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз от теб отказвам се, но ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си. О, Исусе, достоен си, способен си и издигаш ме. О, Исусе, достоен си, способен си, отново, отново. О, Исусе, достоен си, способен си и издигаш ме. О, Исусе, достоен си, способен си. О, Исусе, достоен си, способен си и издигаш ме. О, Исусе, достоен си, способен си, отново, отново. О, Исусе, достоен си, способен си и издигаш ме. О, Исусе, достоен си, способен си, отново, отново. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз отдалечавам се, и ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си за вечни векове. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз отдалечавам се, и ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз отдалечавам се, но ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си за вечни векове. О, Исусе, винаги си ти с мен, дори когато аз от теб отказвам се, но ти прощаваш ми моите прегрешения, защото верен си. Господи, спасяваш ни, Господи, оставаш верен ти, Исус. Господи, Господи, царувай винаги, Исус. Господи, спасяваш ни, Господи, оставаш верен ти, Исус. Господи,